Какво става, пичове? Аз съм Капипанда Ей и днес ще играем игра наречена The Night Shift Experience. Ами хубаво игра е и... Тук има някаква катерица. Къде ще седиме? Аз просто сядам някъде. Ето тук сядам. И чакаме, честно казано. Чакаме. Изобщо ще сяда ли някой? Окей, наредихме се. 7, 6... Добре. И наистина това ще бъде предизвикателство. Защото тази игра нали е хорор. А хорор игрите са предизвикателство. Добре. О, не. Ден 1. Окей. Най-гадното. Какво беше това? Вземи това. Иска да вземе храна номер 2. Добре, тия ще дадат, аз ще вземам поръчките. И ще се уредиме без никакви извънредни новини, убиец в града или лус, какво беше, забравих. I have a food number 1. Добре, малко си замълчах, защото писах. Да. Убиец. Да, убиец. Той знае кода. Наистина ли? Не знам какво става. Но се чу някакъв странен звук. Добре, какво става? Буквално всички сме стресирани. Добре, somewhere. Добре, просто в момента всичко е много тихо и нормално, няма никакви чудовища, абсолютно нищо. Доста лесно. Какво беше това? Може ли умрял плъх? Този път ме плазиха тръпки, не без базик. В момента ме плазиха тръпки. Не. Това е. Защо да излизаме навън? Някой ще ни срещна ли? Добри ден. Чао. Бай. Ехо. Защо това е толкова странно? I will take their order and you guys give me their food. Can I have a food number 1? Брат, аз това ще я да го направя. Ще прудна от смях. Този може да го победи два. Стига с този гаден звук. Отваряйте врати. Хора, това е сестра ми. Капипанда.
Добре, рекордвам. Буквално казвам, че рекордвам. Може ли да отидете отзад и да ми помогнете с колата? Кото? Не ми сходи повече. Това беше малко лудо и... добре, така. Give me food number 3. Добре. Храна номер 3. Аз също имам храна номер 1, един бургер. Ям. То пиес направо. The killer who escaped the maximum security prison is still on the loose. If you have any information, contact the police. Добре, супер. Браво. Ден 3. Когато умра, спирам видеото. Телефон. Телефон? Какво за телефон? Уби паяците във фризера. Не, аз имам паяци, бягай. Я просто не разбирах. Каква храна? Храна номер 2. Добра. Ще ми да подарим. Какво? Кой звъни? Отговорете. Добре. Добре. Има пистолет. О, не. Добре. Не. Не гледай. Я се скрий за това. Спечелихме ли? Ден 4! The murderer who escaped prison a few days ago has been caught this morning. Witnesses say that he broke into this local set burger only to be stopped by a brave employee. The murderer has been taken back to the prison until further notice. Супер. Тя ме кефът момчета. Следващ. Добре, нека да играем пак 4-мата. И с това ли искаш? Добре. Втора част ще бъде скоро. Чао!